Здравейте на всички! Аз съм ДКБГ и днес ще ви покажа как да снимате от телефона си. Първо ще ви трябва това приложение. Recordable, както искате да си го наричате. Аз съм си го инсталирал на root. Инсталирате го, влизате в него. Аз ме снимам, затова ще спра да снимам така, ако влезна. Цъкате бутончето и снимате, само дето ще ви излиза самата реклама. recordable.mobi. Това е първото ми клипче в новия канал. Надявам се ви харесва. Както виждате, ще поиграя малко Терария, малко Майнкрафт. И да, това мисля да е. Довиждане.